Да. Е, плаж, бе, какво море, бе, къде са напучкали то вашето? Вие сте на море, не сте на почивка. А ние сме на почивка тук. Ето едно перо. За моята индианка. Ей, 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 ей. Тук чака, индиански раз. С малко индианки. Ага. Не съм я взимал така. Я снимам оня облак. Зум. Дай. И питам, де спира да аз да та снимам. Ти горе не си се качвала на топа ми? Не. Ай. На зум съм. Тя е да се скри залеза, моето, той има памет. На зум, на зум снимам. Опри си го на коляното. Ето тихо. Раздалече. Не? Раздалече. Ей, тая летяща чиния, ей. Какъв тасос, бе, е тук. Да, да се откачи бебето до там. Че тя се е откачена, тя не е закачена. Еш кака ти свети в... Стой! Много, че е яко... Да не ти изгори очите? Не. Еш кака ти свети като вампир. Сега точно се гледа идеално. Погледни набърже. Погледни набърже преди да се е скрил. Де спира. Погледни преди да се е скрил. Да, направо ти изгаря. Направо ти прогаря. Давай, то направо бузу. Няма душове тук. Да се отдушиш. Тук на края на Албуша е най-хубавия период за капсу. Той е бар имал.
Ми къй мислиш ти? Шишмановата крепост. Гъски тук е. Гъските ядат ли гъсеници? Да се пълнат гъзи.